С изложба в Бургаската градска галерия Петко Задгорски, художникът Живко Иванов отбеляза своя 60 годишен юбилей. Експозицията представя 45 творби от различни периоди на автора. По-голямата част от картините са рисувани през тази година и не са показвани пред публика. Много от по-старите им платна, които ще изложа, също не са участвали в изложба, а са отличната ни семейна колекция. Така, приятелите и публиката ще могат да видят как съм се променял през годините, казва Живко Иванов. Да, аз не знам какво ще правя, ако не рисувам. Да. И мисля се нещо да рисувам, отивам, почвам да правя, то друго става, аз не работя, аз се забавлявам. И в един момент не аз водя картината, а тя ме води мене. И така, то се мисля, че не са измъчени работи. Има нещо специално в Бургас. Този дух може да се усети във всяка моя изложба, казва още авторът, който има зад гърба си над 40 самостоятелни изложби и стотици участия в експозиции на различни континенти. Морето винаги присъства в картините, без да е нарисувано. Не го търся нарочно, просто така се получава, обяснява той. Негови картини са притежание на галерии и частни колекции в различни краища на света. През 2010 година Живко Иванов беше обявен за художник на годината в Бургас.